далечно време, когато имаше принц и принцеса. И един ден лошите взеха принцесата. Сега тя е в заключение, докато не спаси принцът. И ето го принцът, който реши да спаси принцесата с неговия помощник. И ето го помощника на принца, който е много готин, нали? Принца на злото. Иска да се ожени за новата принцеса. И заради това той е с команда с лошите. Те правят много дълъг път, тичат към принцесата да я спасят. Тичат, бързат да намерят принцесата, но не могат никъде да я намерят. Затова им трябва помощ. И така, дами и господа, разбрах, че вие търсите принцесата, нали? Да. Така, те видяха двама, които са отвлекли принцесата. И знаете какво ще ви помогне? Ей, тази китара ще ви насочи точно за посока на принцесата. Вземи я и пази, а ти пази него, защото той е наследника на царството. Намериха лошите. Нападайте ги! Но не, те хванаха приятеля. И сега той не знае на къде да отиде. Натам или натам да спаси добрия си приятел или да убия злодея си. Ти спаси принцесата, аз правя слуша. И живяха дълго и щастливо.